Относно казуса Бедечка, какво е вашето мнение? Ние живеем на другия край на града, така че просто нямаме мнение, не сме Защо да заинтересовани. не си остане като парк, както искат повечето хора, нали? Според вас трябва да остане парк. Защо да не остане? Оня парк, дето го направиха до нас горе, казарм, дето бяха. Вижте какъв е хубав, напълнен с деца и с публика и с хора. Даже и ние ходим И там. ние ходим там. Защото Така че това може да се остане за този край на града. И за това дали трябва да се застрои? Ами според мен не, защото има много вече застроени жилищни зони и трябва да стане зелена площ за Стара Загора. Трябва паркове да имаме. Стара Загора мисля, че трябва зеления град на България да стане. Да остане парк. Категорично. Категорично е твърдо да остане парк. Какво е мнението ви относно казуса Бедечка? Знаете ли какво става? Не. Знаете ли къде се намира Бедечка? Парк Бедечка се намира, парк намиращ се на 400 декара територия в близост до езерото Загорка. И земите там са реституирани, предстои да бъдат застроени. Искате ли да остане парк или предпочитате да има квартал там? Да остане парк. Да остане парк трябва. Аз мятам, че компетентните институции единствено могат да вземат компетентно решение. Във всички случаи закона трябва да бъде спазен там и да бъде признато това, което закона казва относно собствеността. Ами ние всъщност търсим мнението на старозагорци като обикновени старозагорци, не е смисъл законовите решения. Вие като старозагорец мислите ли, че там трябва да има парк или предпочитате да има квартал? Определено е много хубаво да има повече зелени площи. Това ни радва всички искаме зелени площи. Но пак казвам, институциите са тези, които могат да вземат решение спрямо казуса. По-скоро да се застрои. Той без стои сега е леко застроено там. Има някакви комини, истории и работи. По-добре е да се направи някакъв нов квартал там. Мислите, че е по-добре за Стара Загора да има нов квартал вместо да остане парк? То в момента не е парк. А ако се почисти? Доста почистване трябва да е. Трябва да се взриви оная фабрика, дето е от друга страна на Лидъл, дето е зад цирка. Имам пред това нищо трябва да се взриви. Ако там стане парк, съм навид да има парк, иначе сега такива смесени територии по-добре да няма. По-добре е да стане парк, в който могат да посещават младите хора, да се разхождат децата. Много са грозни даже тези постройки, които има там като блокове построени. Нали, старо, по-раношно строителство. Тъй, че по-добре да не се повтарят нещата. Имам познати, които си искат земята, обаче им е отказано, защото има парк, има квартал и по-натам следят си нещата в общината. Това разбрах днес даже от една моя приятелка. И така, аз нямам земя тук, нямам. А вашето мнение като старозагорец какво е? Дали там да бъде парк или да стане квартал? Просто като старозагорец какво е мнението ви? Който има нужда от жилище, ще каже, искам да бъде квартал. Който има жилище, ще каже, не искам, нали, квартал, искам парк. Който няма, той ще каже, искам квартал. Така че аз имам жилище, искам да е парк. Добре, благодарим ви много. Така че, мисля, че моето мнение едва ли е меродавно, но да се надяваме, че общо гражданството ще намери някакъв компромисен вариант. Всеки естествено би предпочитал да не е квартал. Да е парк. По-добре да е парк, да. Ето като направиха. Същото. Няма друго. На чучурите като направиха парка, стана много хубав. Според мен трябва да стане парк, за да има още такива осъмчени стаи с дървета и с такива, вместо да стане жилищен блок.